Може ли да бъде мода да даваме сами отровата в ръцете на децата ни? Стряскаща е тенденцията родители да позволяват на рождените дни на 14-годишните им деца балони с райски газ с оправданието, че това е по-малкото зло и те няма да посегнат към силните наркотици. Знаем ли всъщност какво е райски газ и какви могат да бъдат последиците за нас и децата ни? Какво съдържат? Диазотен оксид, който се използва за анестезия. Когато човек вдишва много райски газ, витамин B12 в организма му се разпада и газът просто атакува тялото му. Райският газ има халюциогенно въздействие, променят се цветовите възприятия и човекът, който го е погълнал, става опасен за себе си и околните. Ако се качи в кола или на колело, това може да се окаже фатално. Замайване, забавени реакции, неудържим смях – това са само привидните поражения. Ако се комбинира с алкохол или други вещества, ефектът може да е летален край. Главоболието и сънливостта на другия ден са най-леките симптоми, а ако се вдишва райски газ без достатъчно количество кислород, се стига до загуба на съзнание. Например, в медицината се използва 70% райски газ в комбинация с 30% кислород. Някои хора обаче го вдишват директно от флакона. Тогава газът е с температура минус десетки градуси и може да причини замръзване на устата. Повече от 5 патрончета месечно могат да предизвикат парализа. Искате здрави и щастливи деца. Или деца със здравословни проблеми и без усмивка. Изборът е ваш. Изборът е на нашето общество. Защото здравето е въпрос на знание. Код Хелт ТВ.